Здравейте! Сега ще ви покажа как се прави другия вид дизайн, който може да видите в ляво от видеото. Ей, този път вече знам къде ще. Сега, понеже ми мързи и да правя нов банер, просто от този леко ще го реконструираме. И така, изрязвате някъде в средата. Така да вие ще си правите нов банер, но да ви покажа. И от банера отстрани, с помощта на цвета, който ще ви е фона, правите ето така от линейен градиент. Градиент, да. И слагате навсякъде. В основата, вдясно, вляво и отгоре. Който тук е наречено връх. Да. Цъкнем за грешното место. Така. И вляво. И се получава ето това. При което отдолу, ако искате, може да добавите ето още място. Ето така. За да може там опси, че да не трябва да се подаваме повече. Ето така. И ето тук пишете заглавие. Естествено, може и да не е с такъв глупав шрифт, но аз в момента леко бързам, защото няма време да се занимавам. Да, не обръщате внимание. Може да има грешка, да няма значение. Ако правите някъде около, да кажем, 400. И натам до 350, до 1350 си допълвате така отекчено. И обикновено има доста време и адски скучно. 350 още 10. Не 100 всъщност. Добре, и 55 и 50. Добре, така определете да става. Ще го изрежа, за да е точно. Ще гледам 53, 50, 40. И ето това трябва да ви се получи накрая. Като, ако искате, може да сложите това картинката по-централно, като направите същото, което направихме надолу и отгоре. Което според мен изглежда по-добре, просто е по-прелесно. И записвате. Сега влизате си в сайта. Извинете, че още е този дизайн, но постепенно ще го махнем. Всъщност направо може да така да направя, за да имате по-ясна представа от това, какво правя. Така, ето, много същото. Влезете в настройките, в основни. Не се знае защо излезе от основни. И добавяте фона. Ето така, по този начин. Цъкате си на квадратчето, избирате си фона. Ето така. При което се надявате да е точно. Тук повечето пъти не е точно. Ще предполагам по-добре да е прозрачен, но не важно да се така. Трябва да го сложите в централно, много. Дясно мисля, че е най-добре да се сложи, защото така покрива всичко. Отгоре, да, отгоре най-добре да е. Се повтаря, да не се повтаря. Чакате го да не се повтаря. И слагате да е фиксиран, да не се мести на едно.
да си стои на място. Вие в момента предполагам, че не виждате нищо. Аз си го представям, защото знам какво трябва да стане. Но мисля да скарам всичките тези, за да виждате. Това вече подозирам, че виждате леко какво става, за какво иде реч. Да, страничната лента трябва със сигурност да ви е от страната на картинката и да е 300. Така, за да вижда какво сте правили. Също така трябва да махнете и фона на навигацията. И после да се занимавам с тези линейки. Така, хедера, защо се трябва да ви е 0. Стигате ли? Тук не трябва да има нищо, трябва да ви е 0. 0. При което след това си го правите какъвто цвят искате. Може, на мен си ми харесва в момента и бял като се вижда, за това може и да не махам. Махаме тук тези глупости. И тук. При което сега останаха линиите, тези глупостите. И пак излиза. Началната страница много дразна. Махаме лампите. Махаме. И рамки не оставят. Оставят само някакви рамки. Тази, например, на базата навигация, която също ще си отиде плюс рамко, плюс. Така. И сега остава да направите фона надолу, който се прави по същия начин, както преди малко. Изрязате си квадратче, което може би този път ще изглежда смешно, направено по този начин, затова мисля да го изрежа много. Рязаме на квадратче, този път по-голямо квадратче. И вписваме, което много го поставите. Така. Като местите картинката, която ви е с картинката, трябва да е отгоре. Иначе това трябва да ви се получи. Накрая махате естествено. Което е само да запишем. Добре, дайте зъби. Тук изгасна и аз останах без интернет. Добре, значи ще ми се наложи да ви обясня без да ви показвам. Много влизате в дизайн, който в момента няма да се заради по никакъв начин. И оттам влизате отново в странична лента, като при отнасяне се смъквате надолу. Да може ето това поленцето, което е шаренето. Това не е шаренето, но така изглежда. Малко по-тъмно. И се смъкне под самата картинка. Обещавам, че ще презапиша видеото след един ден, за да може да го гледате цялото. Извинявам се наистина много. Добре хора, извинявам се, интернетът дойде, тока дойде. Бързам, за да ви покажа настройките. Ето, имаме странична лента, при което ето тук имаме вътрешни отнасяния. И горе смъркваме надолу. Виждате ли как това се мести? Мисля да направя тук стъпи. Интересно това, че ще ми харесва. Така. И мисля, че има някаква рамка. Като гледам има рамка, която махам. Да, била съм правилна рамка. Ето.
И не отнасям. И общо това е, което трябва да направите. Дизайнът не е никак сложен. Отново. Може, ако искате, да си направите от кул текст. Някакъв името на историята и да го добавите като картинка на различните слайдове. Всъщност страници с слайдове при обучение. Успех! И се извинявах за това, че спирах видеото, това е изключително некадърно. Просто извинете.